Бог, аз съм сега да се броите с заедните ви. И даже ще знаете как да се направите сами сендвич за школа. А да ще не гнявите ваши родители. Само jednak. За сендвич vam biti potrebno jedno pecivo ili 2 jašnite kruha, 1 ili 2 jašnite sira, salata, majonez i кетчуп. А я ще дам за користим похана пикница. Първо ще намазате бутар, zatim sira, salata, zatim sir, salata i pohana tikvica. A na vrh ćete staviti majonez i кетчуп. Dobar vam tek, a mi se vidimo u sljedećem videu.